Обещахме още политика, изпълняваме нашето обещание. Разговаряме в следващите минути с Петър Курумбашев, бивш евродепутат и човек, който представител на няколко народни събрания. Говорим си за изборите, които предстоят тук на местна почва, за трусовете, които предизвикаха досиетата Пандора, не само в България, но и по света. Започваме именно с този гръмък скандал, който гръмна и отекна в целия свят, защото включва много видни политици, настоящи и бивши в света. Добро утро! Добро утро, благодаря ви за поканата. Членовете на Европейския парламент единодушно изразиха възмущението си във връзка с разкритията на досиетата Пандора и разкритикуваха крайно неадекватната реакция на правителствата в продължение на повече от десетилетие. Като бивш евродепутат, сега ще се съгласите ли с тази формулировка? Очевидно, това бих казал даже, че е дежурна декларация. От друга страна, прави впечатление, че всъщност разкритията не идват от някакви официални служби, които би трябвало да си вършат работата, а идват от разследващи журналисти. Сега това дали се е случило сътрудничество с някои от тези служби е друга тема. Прави впечатление, че липсват някои държави. Сега, примерно, аз не видях американски политици, да речем, но сигурно те самите не регистрират офшорни компании, тъй като част от офшорните компании са в самите Съединени щати. Очаквате ли да проистече нещо по-сериозно от разследването на българските власти? Ясни са имената Делян Певски и Николай Младенов. Какъв ще е ефекта за тях и за свързаните с тях партии, които са били част? Не виждам да има някакъв ефект. Особено, примерно, в случая с Николай Младенов, доколкото видях, той просто е регистрирал компания, която никога не е била активна и той тогава, честно казвам, май не е присъствал вече в българската политика, е бил представил да стане служител на ООН. Президентът Радев упрекна българските служби във връзка с разследването Pandora Papers, едва ли не в някакво бездействие. Това, че трябва отвън да разбираме какво се случва вътре в държавата. Според вас имало ли някакво умишлено проспиване или затваряне на очи от страна на българските власти? То стана очевидно, не само със случая с Пандора, но и с Магницки, че някои неща очевидно се виждат по-добре отвънка, отколкото от България. Изводите са очеизвадни. Ние също сигурно предполагам, че имаме тази информация, но имаме някаква причина срамежливо да не искаме да я споделяме. Видяхме, прехвърчаха вече и първите искри между кандидатите за президент, между Лозан Панов, Румен Радев и Герджиков. Размениха си остри реплики в различни посоки. На прага на предизборната кампания, какво очаквате да видите в нея? Такъв ли ще бъде остър тон ли ще бъде и ще доминира в рамките на тази кампания? Аз лично се надявам да не е такъв тона и искам да кажа, че имаме трима кандидати, които очевидно се открояват и които са украшение за всяка една президентска кампания. И бих казал, че аз не бих се срамувал, който идея от тях да бъде президент на България. Защото и тримата са си свои изключителни постижения в своята област. И това не са хора, които влизат в политиката, за да получат някакво развитие, а напротив, това са хора, които са постигнали върховете в своята област. Румен Радев, безспорен аз и ръководител на военно-въздушните сили на България. Герджиков, който е ректор на най-престижния университет и председател на съвета на ректорите. Лозан Панов, който е един от тримата големи. Те няма къде да се развиват повече в тяхната област. Даже аз се надявам, че те като представители на техните области ще могат да поставят по време на президентския дебат проблемите точно в техните области. Така както Радев успя да фокусира проблемите на армията в предишната кампания, така, например, се надявам, че и сега Герджиков и Панов ще могат да поставят проблемите на образованието и на съдебната реформа. Господин Курумбашев, има ли основен фаворит според вас? И това, че да кажем, в един определен етап от кампанията имаш предимство пред останалите, означава ли, че ти е гарантирана победата? Както се казва, много хубав въпрос, защото това усещане е много измамно. Аз, понеже съм бил и в кампаниите, в щабовете и на Петър Стоянов и на Румен Радев, аз изпомням примерно 2016 година, как много сладкопойни чучулиги обясняваха, че кандидата на ГЕРБ, неизвестния, необявения кандидат на ГЕРБ, ще спечели на първи тур. Какво се случи, то се видя. Така че и сега даже мисля, че направиха лоша услуга някои такива любезни, да ги наречем свирачи на сватби, които успяха да обявят Румен Радев за безалтернативен. Безалтернативна е само смъртта. А иначе да обявиш някой за безалтернативен, даже му правиш и друга лоша услуга, защото може всъщност по този начин да демотивираш включително и неговите избиратели, които да кажат, така или иначе моят фаворит ще бъде избран.
Има алтернатива буквално до последния ден. Например, в кампанията от 2016 имаше едно обръщане на вота буквално в последната седмица преди първия тур. Така че някои 45 дена преди изборите просто ги нямаше кандидатите, другите двама до сега на терена, но те са ясно обявени и очакваме поне още един. Интересен е вашия поглед, защото сте активен участник в предизборната кампания на Петър Стоянов и Нели Куцкова, част от техния щаб. Години по-късно сте част от щаба на Румен Радев в неговия първи мандат. Намирате ли някакви паралели между двете кампании и ситуацията? Аз даже се притеснявам малко, че намирам прекалено много паралели, тъй като тогава имаше една подкрепа на СДС към Петър Стоянов, която хич не беше подкрепа, тъй като тогавашният лидер на СДС неофициално беше казал на седесарите да не го подкрепят. Макар че формално това беше кандидат, все пак Петър Стоянов. Говорим за Иван Костов. Така. Имам чувство, че сега горе-долу е такава подкрепата на БСП към Румен Радев. Тогава царя беше подкрепил, така да кажем, Петър Стоянов. Обаче сега горе-долу имаме такава подкрепа към Румен Радев от Слави Трифонов. Обаче, честно казано, не мисля, че тогава царя водеше своите избиратели към който иде друг, освен към себе си. Мисля, че и със Славия горе-долу този случай. В смисъл, за него могат да гласуват, но за някой посочен от него по-трудно. Отсреща също мога да направя аналогия. Отсреща кампанията на Първанов имаше две много стройни партийни структури тогава на БСП и ДПС, които много активно работеха за кампанията на Първанов. Сега отсреща пък имаме партийни структури в линията на погледнато на ГЕРБ и ДПС, които очевидно кой на първи тур, кой на втори тур може би ще подкрепи Герджиков. И хич не е за подценяване тази подкрепа, тъй като само ако видите като местна власт, все пак става дума примерно за кметове на 200 общини. Достатъчно сериозна ли е подкрепата на БСП за Румен Радев? Това нека БСП да отговори, но понеже аз дори видях по самата партийна телевизия на БСП призив да се гласува за БСП и да не се гласува за Радев. И се впечатлих. Разбира се, това беше отправено от един от журналистите, който водеше предаване. Но все пак предстои да видим колко искрени ще бъдат тези призиви за подкрепа. И другото нещо е, в предишната кампания БСП изнесе цялата тежест, мога да кажа съвсем спокойно, по организацията на кампанията на Румен Радев. Сега не виждам това да се случва. И тогава, сега не мога да кажа нищо за това какво се случи в тази кампания с господин Радев, но Петър Стоянов тогава ми изглеждаше като самотен бегач на дълги разстояния. Господин Курумбашев, влизаме в избори в една доста деликатна икономическа обстановка, галопираща инфлация, шокоскок на цените на основни стоки и услуги. Дали това ще има някакъв ефект върху начина, по който хората ще гласуват, и върху самите партии? Аз се опасявам, че всъщност темата за цените на енергоносителите може да захлупи и президентските, и парламентарните избори. Сега, ако трябва изобщо, тъй като от много години съм публична личност, но така в момента не съм в някакво специално качество, да изчистим някакъв конфликт на интереси, да кажа, че самия аз съм производител на възобновяема енергия вече повече от 15 години. И трябва да ви кажа, че ситуацията е изключително неприятна и не виждам адекватни действия не само от страна на българската държава, но и като цяло на правителствата в Европейския съюз. Тук е и мястото обаче да попитам всички онези, когато им предлагахме да се пусне Белене и да се направи референдум и да се пусне тази централа да почне да се строи преди 10 години, те тогава чуха ли ни, разбраха ли ни? Защото сега чувам, че ни поискали да затваряме Марица изток. Европейската комисия поискала 2027 година. Как успяха да я сметнат от комисията 2027? Що не е 2026 или 2029? Нашите пък хора решили да пишат 2036. Как изчислиха и те 2036? Що не е 2032 или 2040? Аз мога да ви кажа кога може да спреме Марица изток. Когато пуснем Белене. Значи, Белене е 2000 мегавата, Марица изток е 1600. И да обясня на всички, които се правят на енергетици, че като вадиш базова мощност, каквато е топлоцентралата, може да пуснеш само базова мощност, каквато е атомната централа. Не може на мястото на една базова мощност, която работи 8000 часа, да пуснеш перки, които работят 2200, или да пуснеш солари, които работят 1400 часа. И искам да ги поздравя всички от нея герои, които беха измислили, че ходили и въртели педали там в едно парижко кафене и така изкарвали ток и така си плащали сметката. Та искам да ги помоля да отидат и да въртат педали на някоя фабрика за стомана или за алумини, ама 24 часа в денонощието без право на замяна, защото в момента Европа, не само България, си удря и си чупи не пръстите, а гръбнак. Ма щеше ли да има България по-различни цени, ако Белене беше построена? Да.
България щеше да има по-различни цени, защото вие виждате и в момента как АЕЦ Козлодуй може да помогне за намаляване на цените. Вие виждате и в момента, че България е втората по ефтиност, доколкото може изобщо така да се каже държава след Полша, а това са двете държави, които очевидно са с въглищна икономика. Ние трябва да започнем незабавно да строим АЕЦ Белене, още повече тъй в свободното си време сме си купили реакторите. В смисъл, ние не сме и в ситуация да избираме сега да тръгваме или да спираме. Но другото нещо е, ние трябва да помислиме дали може да купиме и Марица Исток 1, която е една модерна централа и която, дето се казва, добре се почерпиха нейните собственици, обаче тя е доста по-модерна от Марица Исток 2 и може още дълго време да служи на българската икономика. Топло централа е вярно, от друга страна да не се окаже, че когато е американска може да работи, пък когато е българска не може да работи. Същото се случи между другото и с Южен поток. Южен поток не мина направо в България, ма пак се случи. Само, че мина през Турция. Значи ние с вас направихме една магистрала от Варна за София, ма по-занапряко тя мина през Хасково. Само, че още една разлика да ви кажа. Сега, ако беше направен Южен поток и той минаваше направо до България, тук щеше да е кранчето и ние щяхме да пускаме гъста към Турция. А сега кранчето е в Турция и те пускат гъста към нас. Пак, малка разлика. И все пак ние изпълняваме европейски изисквания, нали така, по зелената сделка. Между другото, българският евродепутат Ангел Джамбаски поиска по време на дебати в Европейския парламент мораториум върху търговията с квоти и отказ от зелената сделка. Това разумно ли ви се струва като предложение? Аз мисля, че Ангел Джамбаски в случая е поставил пръста върху раната, защото една от причините да имаме високи цени на електроенергията, освен, че има много бързо възстановяване на икономиката, освен, че се напечатаха страшно много пари и тази инфлация очевидно влиза в цените на енергоносителите. И съвсем откровено трябва да си кажем, част от причината цената да е толкова висока е зелената сделка. Защото това е една изкуствено създадена търговия с емисии. Даже мога да ви разкажа случай от гласуване в Европейския парламент. Имаше две предложения колко бързо да се вадат емисиите от пазара. Защото колкото по-бързо се вадат, толкова по-бързо им расте цената. Разбира се, социалистите и зелените искаха да се вадат с 2,4% на година. По-бързо ЕНП с 2,2%. На мен тогава ми се обадиха 6 български индустрии. Циментова, стъкларска, керамична, мини, енергетика. И казаха, ще ни убиете дори и с по-малкото предложение. Тогава всичките и румънските, и българските евродепутати гласуваха с позицията на ЕНП, защото това не беше политическо, а беше национално гласуване. И ние трябва да разбереме, че ако не, на въпроса какво трябва да правиме, веднага трябва да се гласуват помощи за домакинствата, поне по 100 лева, поне за 500 хиляди домакинства, поне по 100, по 200 лева за малкия бизнес, 250-300 хиляди лева, а големия бизнес има нужда от още по-сериозна подкрепа, те пък веднага, защото те вече в момента са на пазара за бита. Това поне предстои да се случи от 1 януари. Благодарим ви, дадохте и конструктивни предложения какво може да се направи. Предстои и да разберем дали политиците ще вкарат в дневния си ред на предстоящата кампания тези икономически въпроси. Както се казва, тема с продължение. Благодарим за този коментар.